Студио 3 във вторник на 3 юни продължава. Здравейте, тук сме Кристияна Стефанова и Даниил Михайлов. Заедно оставаме до 18. Както ви обещахме по-рано в днешното предаване, подаряваме двойна покана за събитието «Обичам 90-те» на първият от вас, който се обади с верен отговор на нашия ефирен телефон. Кой българин се снима в видеоклип на Дженифър Лопес и Рики Мартин? Очакваме вашите отговори на телефоните ни 0889-888-803 и 805. Разказахме го в началото на предаването, пък така или иначе и темата ни днес е изключително спортна. Ако сте ни гледали или пък ако преди дни още сте попаднали на тази информация някъде из мрежата, заповядайте. Въпросът е кой българин спортист е? Това е подсказка малка, се снима в видеоклип на Дженифър Лопес и Рики Мартин. И този клип, въпросът не е посветен на световното по футбол в Бразилия, което стартира след броени дни. А иначе събитието, за което ви подаряваме двойна покана, «Обичам 90-те», ще се състои на 7 юни тази година в зала фестивална. И там всички любители на музиката от миналия век могат да чуят и Севентин, и Си Блок, които ще зарадват българските фенове. Двойна покана за първи от вас, който се обади. Даваме ви още 10 секунди. 30. Моля те. Имаме ли 30 секунди? 30 секунди. Известен български спортист участва в клип на Дженифър Лопес и Рики Мартин. Новина от уикенда, да кажем. Клип, който ви представихме днес, ако сте ни гледали в началото на Студио 3, със сигурност сте го видели, а пък и спортиста е един такъв, чието име няма българин, който да не знае. 0889-48-03 и 0889-48-05. Здравейте! Ало! Ало, чувате ли ме? Чуваме ви, да. Здравейте! Добър ден! Добър да бъде! Имате ли отговор на нашия въпрос? Да, това е Христо Сичков, един от моите любими футболисти. Христо Сичков, естествено. Току-що си спечелихте двойна покана за събитието. Обичам 90-те, останете на линия, за да разберете подробности. Само кажете ли как се казвате? Валерия Костадинова Станова, 63 години. Чудесно, откъде се обаждате? От Дупница. Чудесно, благодарим ви много. Стойте на линия, за да разберете подробности как ще си вземете наградата. 11-класници от 119-то СОО в София се обучават по програма «Моя живот, моите финанси». Проектът стартира през 2013 година и цели повишаване на финансовата грамотност на учениците. Още по темата разказва репортера ни Петя Петрова. Тази програма е за ученици от 9 до 12 клас, за тези, които имат желание да се запишат в нея, тъй като тя е извън регламентираните учебни часове. Тоест, тя е в свободното им време и им дава допълнителна информация по обща финансова подготовка в един по-съвременен формат. Как да управляваме собствените си финанси, смисъл, това ще е важно за напред в живота. Беше ми много полезно, въпреки че аз въобще не съм пестелив човек и научих много неща от това и ги прилагам. Какво научи? Дай ми пример. Ами, примерно, когато родителите ми дават примерно пари за дрехи, примерно ми дадат 100 лева за дрехи, аз си купувам по-малко дрехи и си спестявам някой лев от това, което мога примерно да ги даря. Тези пари пък да си купя нещо, което ще ми е много по-нужно за бъдеще. Вие до сега срещнахте ли някакви практически занимания? Да, ходихме на фондовата борса. Там беше наистина страшно интересно. Обясниха ни за пазарите, обясниха ни как може да се играе, така се каже, на борсата. И много ми хареса. Смисъл, програмата е много приятна. Можеш да ми кажеш някои от темите, с които се запознахте по тази програма? Да, запознахме се с това как да организираме собствените си финанси, как да мислим за напред бъдещето, за пенсионно осигуряване и така нататък. На теб това харесва ли ти? Ами да, защото според мен много добре. Много добре се подготвили и много добре обясняват на децата на нашата възраст, така че да го разбереме ние. Не с някакви сложни терминологии и тем подобно. Разкажи ми малко повече за практическото обучение. Разбирам, че сте ходили на фондова борса. Как протече там практиката ви? Ми там практиката протече много добре. Те ни обясняваха какво представлява точно фондовата борса, как се работи на нея, как се търгува с нея, платформите, които се търгува с нея. Всеки ден парите, които се въртят, акциите, които се купуват и продават. Интересно е много. Нещо накарах, дадоха ли ви някакви задачки да вършите? Не, нищо ни дадоха да вършим, но ни дадоха телефони за контакти и така нататък, евентуално за напред бъдеще, ако искаме, може да направим нещо. Благодаря ти, успех с личните финанси. Благодаря.
Смяташ ли за напред да продължиш да се занимаваш с финанси? Интересни са ми финансите, но някакси не ме влече толкова мен това поне. Програмата е много добре измислена, материалите са много добре подбрани, много добре представени. Към всеки един урок, така да го наречем, към всяка една тема, има кратък видеофилм, който запознава преди това учениците с темата, насочва техния интерес и тяхното любопитство съответно към материала, който ще бъде представен и ги кара да участват активно с коментари и поражда желание в тях да научат повече за съответната тема. Темите са изключително добре подбрани, те имат практическа насоченост изцяло и подготвят хората за финансовото им бъдеще, така да кажем, защото се научават практически неща, които не са заложени в учебния материал като цяло. Студио 3 продължава и по темата за личните финанси ще разговаряме с Росица Вартони, която е при нас. Здравейте и добре дошъл! Здравейте, добър ден на вас и на вашите зрители! Освен финансов консултант, как още можем да ви представим? Всъщност съм управител на фондация Инициатива за финансова грамотност. Това е единствената, мога да кажа, в България неправителствена организация, която се занимава с въпросите на финансовата грамотност. Тоест, как да управляваме добре личните си финанси. Общо взето това е фокуса на нашата дейност. Майкато сме големи, ни е по-лесно да вземем такива решения, ама малките как могат да управляват личните си финанси? Лесно ли им се обяснява на тях? Той големите срещат сериозни затруднения с управлението на личните финанси. Факт, знаеме хора, които нали, имат проблеми с задлъжняване или пък просто все не им стигат парите. А иначе това е като всичко друго. То се учи. Учи се и по света си има програми, които започват от така детска възраст, ранна, първи, втори, трети клас и така нататък. Разбира се, те са адаптирани, така че децата първо да им е интересно, пък и второ да им е полезно, защото сега за едно 10 годишно дете, ако му обяснявам какво е кредит или там по програмата, ще е трудно. Но пък едно 10 годишно дете много добре може да направи разликата между искам, много искам и мога да си позволя. А това е основополагащ принцип, защото и когато пораснеме, започнем да изкарваме парички, какво става? Много искаме да си купиме всички вещи, ма дали можем да си го позволиме? Имате различни проекти. Един от тях е Моят живот, моите финанси, който в момента протича. Допълнителна информация може да бъде намерена и на Facebook страницата, но разкажете ни повече за него. Ами с удоволствие, тъй като това е един проект, който и аз и моите колеги много обичаме. Това всъщност е една уникална, мога да кажа първата в България, програма по лични финанси за младежи, за ученици от горен гимназиален етап. Програмата е разработена изцяло от български специалисти, като е адаптирана към нуждите на младежите, които са на прага на самостоятелен живот. Т.е. тя е подходяща за 10, 11, 12 клас. Като идеята е да им дадеме практически познания, така, щото когато излязат в самостоятелния живот, все пак да знаят да управляват личните си финанси. Това означава, примерно, да не харчат повече, отколкото... А не е ли малко късно в 10-ти клас? Ами късно е, но тъй като това е пилотна програма, значи нашите амбиции са доста по-големи и се надявам наистина да се случи, защото тази програма е много успешна, но се надяваме да можем да я разшириме. Като направиме модули за малко по примерно по различни възрастови групи, съответно с подходите, които са към тях. Сега, тази програма, тя е нали, финанси, хората казват, то е много сложно, пък е скучно, пък нали, се занимава. Всъщност сега сме се постарали и се надяваме и да я доразработиме, да е така атрактивна и интересна. Аз няма да се впускам много, ще спомена само, че към програмата има и 6 видеофилмчета, изключително приятни, забавни, смешни, режисирани са от известен български режисьор. Така че те са една, как да кажа, център на обучението. И ако ми позволите само дори да покажем учебниците и учебната тетрадка, те са
така забавни, дават идея за това как всъщност е... какъв ни е подхода, т.е. да е забавен, да е лек. В момента даже тече едно видеосъстезание, конкурс в Фейсбук на нашата група, като задачите са съобразно с интересите на тинейджерите. Едната тема е специален подарък за моето специално момиче. Разказваме за Владо, който е много влюбен в Катя. Иска да й подари за рождения ден няколко неща. И всъщност, нали, иска да й подари звездите, луната, също така, евентуално фотоапарат, бижу или нещо съвсем безплатно да я заведе на разходка под звездите. И дори така звучи ви забавно, но всъщност, за да участва в този конкурс, участниците в нашата програма трябва да сметнат бюджета на Владо, да преценят дали трябва да вземе кредит или не и да дадат своето мнение. И в момента такът записват се видеа и са страшно забавни, много са хубави. Всеки ли може да участва? Децата, от които са включени в програмата, могат да участват, но пък всеки може да лайква, защото той ще си има награди, нали е състезание. Награди на журито, аз и моите колеги, награди на публиката, тук вече е с лайковете, и награди за най-активно училище, т.е. давайте видеа. Всъщност, ето така е списано. Моя живот, моите финанси, така го намираме във Фейсбук, нали? Да, значи то моят живот, моите финанси, но отпред трябва да има един видеоконкурс да се напише, защото има и една административна група, която е с учителите. И като казах учителите, често се говори за това, нали, как трябва да се реформира българската система в училищна система. Аз се запознах с прекрасни учители по тази програма, защото, както и директор Стаматов каза, да, този предмет все още не е предмет. Това се влезе така, как да кажа, не е в учебната програма, би трябвало да бъде, правиме стъпки някакви. Тези учители с такова желание първо приеха един допълнителен ангажимент. Те самите трябваше да се обучат и след това направиха чудеса, мотивираха децата, направиха прекрасни уроци, ние посетихме доста от училищата. Те са из цяла България. Имаме в Разград, в Търговище, в Умуртаг, в Лозница, в Плевен, в Видин. Както виждате, са разпръснати, са из цяла България. И останах изумена от това как децата с една усмивка размишляват, когато гледат, когато учат. И тези преподаватели наистина... Моите благодарности за ентусиазма, за ангажираността. И знаете ли, някак си покрай този проект ми изпълва оптимизъм, може би ще кажат хората, неоправдан, ами всъщност виждам толкова позитивни примери пред себе си, че надявам се тази добра практика първо да се чуе от повече хора и второ някакси да се приеме все повече хора да се опитват да правят неща, които са добри и за тях, и за нашите деца. Все пак това е бъдещето на тази. Малко мимоходом го споменахме, но има ли вариант финансите, личните финанси да станат част от учебната програма и да се изучават? Водили ли сте някакви такива разговори с Образователното министерство, вие като фондация? Ами всъщност това е практика по света. Това са и препоръките на водещите международни организации, които се занимават в тази област. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, Световната банка, като в доста страни е част от програмата и е задължително. Сега тук, в България, ние участваме в работна група, която се занимава с изработването на национална стратегия за финансова грамотност. И там сме предложили, а и е част от самата стратегия, личните финанси да влязат под определени адаптирани, подходящи форми в учебната програма. Вариант е, примерно, да бъде във вид на свободно избираем предмет. Така че има варианти, говориме и имаме така и разбирането от различни институции, така че надявам се да успеем да го направим. Ние сме първата бялата лястовица, така да се каже. Надявам се да продължим. Ами, пожелаваме ви успех и наистина е страшно важно за децата в училище тази информация да им бъде поднесена по един забавен и интересен за тях начин. Да. И да се научат на финанси от съвсем манички. Заедно и с техните учители се надявам да продължаваме.
Благодарим ви за това, че бяхте при нас. Стискаме палци и успех на инициативата. Благодаря. Ние бяхме продължаваме с енергетика. Само да кажа, бяхме подготвили за днес една тема, която ще оставим за утре. Най-вероятно името Гергана Иванова не ви говори нищо, ама ако ви каже, че тя е национална гордост, защото е единственото дамско попълнение в националната гвардейска част, със сигурност вече съм предизвикал любопитството ви. Подробности обаче обещаваме да разкажем утре след 4. И сега по обещаната тема енергетика. Санкции за България заради Южен поток вероятно няма да има. Ако има нарушения, те ще бъдат отстранени. Това заяви министърът на икономиката и енергетиката Драгомир Стойнев. На 13 юни в София ще пристигнат експерти на Европейската комисия, с които ще бъде обсъден казусът. Това поясни ресорният министър. Този проект не е български. Този проект е европейски. Европейските партньори вече са информирани за тази наказателна процедура, която е срещу България. Само че, уважаеми дами и господа, тази наказателна процедура въобще не се различава от другите наказателни процедури, които сме имали до момента. Ние водим един много добър диалог с Европейската комисия. На 13 юни аз съм поканил експертите на Европейската комисия. Те трябва да дойдат в България относно, знаете, противоречията, които има за изграждането на морската част. На морската част. Нека да дойдат и народните представители от опозицията, защото разбирам, че те не са предоставили никакви предложения между първо и второ четене. Да дойдат и представители на Европейската комисия. Такъв разговор водихме в Брюксел, сега на територията на България. Тоест, ние съвместно с Европейската комисия да изчистим проблемите. Да, има стартирана такава процедура, са изпратено ни е писмо, ние ще отговорим, след това те ще ни отговорим, после ние пак ще отговорим. Ние вървим заедно с Европейската комисия и, разбира се, трябва да намерим най-правилните решения. Но искам нещо много важно да кажа. Аз веднага поисках информация от Българския енергиен холдинг и проектната компания. Знаете, че проектната компания, която е направила търга, тя не е публична. Тя е 50 на 50. И ги попитах, тук може би има възражение, защо не е направен ЗОП, а е направен търг. Те ми казаха, господин министър, ние следваме процедурата на предишното правителство. От 2010 година има официално писмо от Агенцията за обществени поръчки, която казва, че проектната компания не може да бъде възложител по ЗОП, докато не получи лиценз. И това са го питали управлението на ГЕРБ. Следователно, проектната компания също така съм поискал да ми даде обяснение и, разбира се, да се подготвим така, че да отговорим веднага на Европейската комисия, защото за нас е изключително важно този проблем да бъде изчистен. Катастрофата в енергетиката, която заварихме, никой не се съмнява, че е от предишното управление. Защото забележете и вчера препоръките на Европейската комисия. Ако предишните препоръки и доклада, който имахме и от Световната банка, се говореше за катастрофа, чертаяха се ни апокалиптични сценарии, то мерките, които ние изпълняваме, водят до тези препоръки, които вече ни казват да ги ускориме. Защото от 1 юни ние имаме балансиращ пазар. Ние този пазар трябваше да го имаме преди година и половина. ЕСО и нека разделени, това трябваше да се случи преди година и половина. Че ние ако не бяхме разделили ЕСО и нека, и ако не бях развалил този договор за 4 милиона евро с чуждестранни консултанти, ние сега трябваше да плащаме по 8500 евро на ден глоба. Ето това са реалните мерки. Напротив, с Европейската комисия обясняваме как спрямо българското законодателство и европейското законодателство, какви мерки и действия е предприела проектната компания, която е 50 на 50. И, разбира се, аз се разчитам на диалог, както винаги сме имали този ползотворен диалог с Европейската комисия и, разбира се, да се намери най-правилното решение. И това се базира именно на диалог, който винаги сме имали. Така че аз не виждам от това да се правят драми. Това е процедура, която имат, не казвам тази процедура, но ако видите инфриджмент от процедурите в сферата на енергетиката, ще установите, че приблизително всяка една държава членка е с такава. Но в крайна сметка това нас не ни оправдава.
Нас това не ни оправдава. Ние за това трябва да водим този диалог, защото тази процедура ние не сме стигнали до съд. Ние имаме вече право на обяснение, което Европейската комисия очаква от нас. След това Европейската комисия ще каже тя какви други препоръки има спрямо обясненията. Ние имаме право на отговор. Тоест има един процес, който е базиран на диалог, който аз смятам да водя с Европейската комисия. Но, както казвате, аз не знам защо никой не спомена именно, защо вие не знаете за тези две наказателни процедури, които са стартирани по времето на управлението на ГЕРБ. Защото са били скрити от вас. Вижте, аз първо не вярвам да има санкции. Защото в крайна сметка ние, нашата задача е именно с Европейската комисия заедно да се намери най-правилното решение и дали има нарушение. Ако има нарушение, то ще бъде отстранено. Но това вече започва един период, в който ние разменяме информация, среща на работни групи, нещо, което се е случвало по време на предишното управление, само че никой не е бил информиран. Но ние смятаме да водим този диалог. Така че тази истерия, която се създава, че виждате ли нещо изключително страшно е станало, за мен лично е въпрос на време и на политика на диалог, заедно с Европейската комисия да намерим най-правилното решение. Проблем обаче са някои изказвания, които мене ме притесняват, че едва ли не този проект може да стане залог на конфликта Русия-Украина. Аз апелирам към малко повече солидарност от страна на Европейската комисия. България не може и другите държави членки, през които минава този проект, те не могат да бъдат заложник на този конфликт. В крайна сметка тази солидарност на Европейската комисия трябва да бъде добре разпределена между всички държави членки. Не може ни държави членки да се възползват директно от руският природен газ, а за други държави да се прави всичко възможно процедурата да спре. И още малко по темата. България ще бъде санкционирана заради проекта Южен поток. Това коментирах от опозицията. ГЕРБ твърдят, че изпълнителят на проекта е избран непрозрачно и без задължителното провеждане на обществена поръчка. От партията смятат за наложително да бъдат направени спешни реформи в критикуваните сектори, иначе България ще изгуби европейските си пари. Препоръките на Европейската комисия в сектор енергетика общо взето обобщават всичко, което ние говорим последната една година. Те са части от нашите мотиви за вота на недоверие миналата седмица и бяха подробно коментирани от нас по време на дебата в Народното събрание. По-притеснителното в енергетиката обаче е новината от вчера, че има стартирана наказателна процедура по проекта Южен поток за липсата на обществена поръчка, на провеждане на процедура по закон за обществените поръчки за избор на изпълнител на Южен поток България. Искам да ви припомня, че ние неведнъж сме говорили за тази процедура. Тя стартира няколко дни преди Коледа и завърши няколко дни след Нова година. Никоя нормална процедура не се прави в срок 7-8 работни дни. Обикновено процедура в такъв обем, и това е и официалния коментар на Европейската комисия, се публикува в официалния вестник на Европейския съюз и срока за кандидатстване е 6 месеца, за да могат всички заинтересовани страни да участват. Това бе фарс, което се случи в края на миналата година. Фарса продължи миналата седмица, когато в същия ден, в който Орешарски се среща с Барозо, в България се обяви кой е спечелил този фарс. Спечели ли е фарса, искам да ви обърна внимание, беше ясен още септември месец миналата година. Защото самата компания, спечелила, се похвали на интернет страницата си, че е спечелила търга в България 3 месеца преди този така наречен търг, защото това не е търг според мен, да стартира. И може да направите паралел с процедурите по закон за обществените поръчки, които се провеждаха по лотовете за магистрала Тракия, например. Или ли е тука, Иво е тука. Имаше между 17 и 20 фирми, които участваха и цените, които постигнахме, бяха много по-ниски. В това е смисъла на обществените поръчки. От фарса, който се разигра и обявения край на процедурата през миналата седмица, дори не стана ясно каква е цената на този договор. Обяви се победител без да има осигурено финансиране за проекта Южен поток.
Защото от 100% финансиране на проекта, 30% са собствените средства и те са осигурени от акционерите в проекта. Но останалите 70% са привлечено финансиране, което към момента няма. Избира се изпълнител, подписва се договор без да има осигурено финансиране. Тази не е единствената процедура, за която единствения проблем, заради който ще имаме наказателна процедура по проекта Южен поток. Този фарс общо взето показва, че държавата е пред разпад, защото не се спазва нито българското, нито европейското законодателство. Това е изключително тревожен факт. Най-голямата поръчка, която представлява повече от 10% от брутния вътрешен продукт на България, да се разиграе за няколко дни между Коледа и Нова година, впоследствие да се обяви един изпълнител, който 3 месеца преди да стартира поръчката се похвали, че е той, и да не се каже на каква цена е завършила процедурата. Но освен тази наказателна процедура, ще има наказателна процедура най-вероятно и за спазването на енергийното законодателство в Европейския съюз, достъпа на трети страни до газопровода. И за да стане ясно на хората, понеже това звучи прекалено абстрактно, какво лошо има в това достъп до тази тръба да имат и други компании. Не само една. Да имат Total, да имат OMV, да имат Repsol, да имат British Petroleum, да имат който си Exxon Mobil, която друга компания се сетите. Това в интерес на България ли? Разбира се, че е в интерес на България, защото ще имаме повече доставчици на газ. И в този случай спазването на европейското законодателство е в пряк интерес с български национален интерес. Както по отношение на обществената поръчка, която ще гарантира, че получаваме най-добрата цена за строителство на този газопровод, така и по отношение на достъпа на трети страни до газопровода. По-подготвените от вас със сигурност знаят, че не спазването на препоръките на съвета не води автоматично обязателно до санкция срещу страната. Въпреки изключително сериозния репутационния риск за страната, точно в този момент. Само че искам да напомня друго. Освен препоръки на съвета, имаме така наречените предварителни условия. Ex ante conditionalities. Предварителни условия, които са уредени в общия регламент. И са пряко свързани с възможността да се ползва европейско финансиране. Дори бегал прочит на препоръките на съвета и на предварителните условия показва съвпадане с 90%. Поне. Единствената разлика, това, което го няма в предварителните условия, го има в препоръките на съвета, е пенсионната реформа. Това е единствената разлика. Всичко останало е отразено и в другия документ. Само да ви напомня какво означаваха предварителните условия. Препоръки за реформи в определени сфери. Ако не се правят реформи, се спира европейското финансиране в съответната сфера през 2016 година. Повече коментар относно значимостта и тревожността на направените препоръки е излишен. Ако трябва с някои думи да обобща, дни наред казвам, че държавата е катастрофирала. Някакси, когато казват политически опоненти или опозицията, хората са свикнали това да го приемат като някакъв вид пропаганда. Когато обаче дойде подобен материал от Европейската комисия, който в пълния си обем повтаря това, което ние сме говорили през годините, аз се надявам повече хора да се вслушат. От ние българите сме свикнали да чуваме повече, като ни се говори отвън. Многократно съм казал. Дипломатичният език, езика на европейците, езика на Европейската комисия, се отличава от нашия. Студио 3 продължава с една тъжна тема. Знаете, вчера вечерта 4-годишния Пало бе прегазен на пешеходна пътека в Стара Загора. Днес стотици жители на града поставиха цветя и свещи на мястото, където той загина. Жителите на града затвориха улица Кольо Ганчев с настояване преминаването на автомобили по нея да бъде забранено. Нещо, за което са апелирали и преди. 4-годишният Пало бе погребан днес на старозагорските гробища в малък бял ковчег. Само на стотина метра от лобното място на детенцето, където бизнесмена Георги Сапунджиев го блъсна стотици старозагорци, познати, непознати, близки, приятели, подкрепиха опечеленото семейство.
Сега с коментар по темата и с повече информация за това какво се случва в Стара Загора. На телефона е кмета на града Живко Тодоров. Здравейте! Здравейте! Господин Тодоров, жителите на Стара Загора протестираха днес. Протестът започна в 10. До кога ще продължат протестите и всъщност какви са исканията на тези протестиращи? Само подкрепа на семейството или нещо конкретно искат хората в града, нали пите? Хиляди жители на Стара Загора бяха излезли днес, за да изкажат мъката си от това, което се случва и съпричастността към семейството, защото наистина трагедията е голяма. Едно дълго очаквано 4-годишно дете, просто по нелеп начин, заради глупостта и безумието на един човек, който е погазил по най-грубия начин закона. И са малко думите, с които можем да го квалифицираме и да се изразяваме към този човек, защото престъпление е най-малкото, което той е извършил. И законово, морално и всякакво, грубо погазвайки закона, защото в тази отсечка, в която той е навлязал, е забранена за преминаване на автомобили. Това е пешеходната зона на града. И аз се очудвам как е могъл, с каква наглост да навлезе там, при положение, че в 7 часа, когато е станал инцидента, там има много движещи се пешеходци, майки с деца. И просто инцидента се е случил именно поради наглостта и безумието на този човек. Ама вие нали не се изненадвате от това? Защото аз не съм го казвал, но съм от Стара Загора и знам за кой район става въпрос и там не е за пръв път да влизат коли. Ами, законите са за това да се спазват. Явно в нашата държава много хора има, които не искат да спазват закона. И не само това, но и явно окрилени от своя социален статус просто смятат, че всичко им е позволено. Явно сме твърде демократични към подобни прояви. И наистина трябва да изграждаме бариери и прегради пред подобни хора, които погазват закона и нищо не може да ги спре. Затова сме взели решение да ограничим от всякъде зоната, за да не може просто по никакъв начин да се минава. Аз просто не мога да се обясня поведението на този човек. Вашия заместник по транспорта Йордан Николов днес е казал пред колеги, че ще бъде направена клетка, цитирам, за да спрем дебилите зад вулана. Ами, точно се изразил съвсем ясно, защото наистина този човек е извършил истинско безумие и дебилство. Не е нормално да влизаш на пешеходната зона с такава скорост, без да погледне въобще и да прегази детето по този брутален начин. Това е истинско безумие. Затова ще ограничим по всякакъв начин автомобилите. Ние започнахме от няколко месеца да поставяме ограничителни колчета из целия град по тротуарите навсякъде, защото културата е на много ниско ниво. Да, и за съжаление, трябва да стигнем до инцидент, за да се замислим за това, че българските шофьори са с много ниска култура на пътя. А имате ли информация за шофьора? Ние знаем, че той е в болница, тъй като е бил нападнат снощи. Не знам дали нямам информация да има особени поражения по него. А как реагират хората в града? Как са, вече... Какви са настроенията спрямо шофьора и въобще предвид това? Настроенията са крайни, разбира се, и няма как да не е така. Защото това са емблематични случаи за погазване на закона и за инцидент, в който, за съжаление, загива едно невинно дете. И това е изцяло от наглостта на този човек. Господин Тодоров... Трябва да е ясно, че закона трябва да е преди всичко. И трябва да имаме културата да го спазваме. Виждате европейските държави, към които се стремим. Никъде няма поставени бариери, колчета и подобни неща, каквито ги виждаме явно в България. Това е единственият начин да се справим. Ние си избрахме днес като тема, по която да говорим с нашите зрители, какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци. Преди да дадем думата на тях, да питаме и вас. Според вас, какви трябва да бъдат санкциите на ни такива шофьори? Ами виждам днес, че от 2 до 6 години. Това е, което това е, по закон, повдигнато. Да. Да. Което смятам, че е недостатъчно като наказание в един такъв случай.
Защото отнемането на човешки живот, просто вземането, ограбването на щастието от едно цяло семейство, смятам, че не отговаря това наказание и трябва да е доста по-сурово. Благодарим ви за това включване. Живко Тодоров, кмета на община Стара Загора, с информация за това какво се случва в града след нелепия инцидент с нощи там. 4-годишно дете загуби живота си и то в пешеходната зона на Стара Загора. Един голям европейски град, за съжаление, страда от подобни неща. Сега очакваме вас и вашите коментари по темата. Какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци? Можете да ни се обаждате на ефирните ни телефони 0889-888-803 и 805. Пишете и в Facebook страницата ни канал 3. Да, откривате ни там като канал 3, изписано на латиница. Николай Димитров е написал: доживотен затвор без право на замяна. И още едно мнение, горе-долу в същия стил, да наказвам почти на 100%. Нели Димитрова пише: аз също съм за доживотен затвор без право на замяна. Как си мислите вие, какви санкции трябва да понасят шофьорите, убийци, можем така да ги наречем наистина, 0889-48-03-0889-48-05. Вие сте, темата остава отворена до новините в 18. И един от обичайните заподозрени в страницата ни във Facebook, Дървосекачът, който пише: отнемане на книжката плюс изправителен труд без възнаграждение, плюс да се грижат самоволно за пострадали в пътно-транспортни происшествия. И тук в скоби е писал: на първо място за техните оцелели жертви. Дали това са наказанията, които наистина трябва да бъдат въведени? Какъв е начинът да се справим с джигитите на пътя? Търсим вашето мнение на телефоните при нас. Заповядайте. Добре дошли сте. Надяваме се да намерим обща тема на разговор и до новините в 18. Да намерим и някакво общо решение, което оттам нататък, защо не да предадем на нашите парламентарни репортери, които пък да предадат на българските депутати. И първият ни зрител, здравейте. Ало. Няма го. 0889-48-03 и 0889-48-05. Така осъществяваме връзката. Темата е тежка, да не кажа трудна за общуване, но повод има, за съжаление, неприятен. Какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци? Идеи приемаме всякакви. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Всички предложения, като чух, ми харесват, но аз бих добавил още нещо. Тези хора да бъдат инсулирани в килии, в които да има снимки на всички убити деца. Особено на това, на тези хора, които те са убили. Цял живот този човек трябва да гледа този, на когото отнела живот. Тъй като няма смъртно наказание, то доколко е правилно, доколко не е, това е спорен въпрос, но поне минимум да е 20 години затвор, плюс в единична килия, плюс снимката на човека, когото е убил, вътре да му седи в килия. Това е моето предложение. Благодарим ви. Следващия, здравейте. Здравейте. По темата искам да кажа. Доживотен затвор, обаче в затвора да си плаща той храната, спането и всичко. Това, за съжаление, няма как да стане, тъй като човек, който е... Как ще коментирате? Това, защото не може да стане, зато и стават тези неща. Ще убиват деца и много хора невинни. Как ще коментирате това, което и кмета на Стара Загора каза преди малко? Между 2 и 6 години затвор за убийство нищо на дете. Нищо не е. Между 2 и 6 години. Доживотен затвор. Доживотен. Просто да няма излизане от там. Ако трябва как... Аз съм възрастна жена. На 77 години съм. Ако трябва да отида да му режа от месата, ще режа. Толкова така съм се възбудила. Откъде се обаждате вие? И съм от Стара Загора. Аз съм от Разград. Аха, да. Разбрахте ме, нали? Разбрахме, да. Добре, благодарим ви за обаждането. Още малко темата чака вас. Да си говорим за това какви санкции трябва да бъдат налагани на шофьорите-убийци. Дали от тук нататък сме от съгласен по-съгласен, че доживотния затвор е единствената мярка или можем да намерим и някакво друго? Аз не искам да защитавам шофьорите-убийци, но ми се струва прекалено нехуманно. А с доживотния това... затвор? Да. Факт, че се нарушават правилата за движение по пътищата, факт, че загиват деца, но въпреки всичко тези хора
Как си де? Нека да ви чуем. Здравейте. Здравейте. По темата се обаждам, искам само да вметна нещо. В България наистина наказанията за подобни случаи са изключително леки, бих казала. Напротив, ние знаем даже, че има и хора, които се отървават от затвор и съдебната система не ги преследва. Наистина е страховито, когато става въпрос за деца, но всъщност по пътищата загиват и много други хора, и млади хора, и възрастни хора. Така че аз наистина смятам, че трябва да има някаква по-висока наказателна отговорност. И другото, което смятам, че е много важно за нашата съдебна система, за подобен тип престъпления да има някакво бързо производство. Тоест, веднага след случилото си той да влиза бързо в съда, да има присъда и да тази присъда да става ефективна. Благодаря ви много. И ние благодарим ви за обаждането. Здравейте. Добър ден. Добър да бъде. Искам да кажа по повод темата. Искам да спомена за Стависки, този където от Москва. Той беше лице на кампанията «Не сядай за волана при употреба на алкохол». Само за това нещо той трябваше отнесе поне 20 години затвор, този Ставийски фигурист. А другото нещо, вече в България не трябва пистолети и оръжия, за да се убие човек. Това може всеки един да го направи и му дават минимална присъда, дори даже не му дават и минимална присъда. Вече няма нужда от оръжие. Въпреки всичко, не смятате ли, че трябва да има разграничение, когато шофьорът е употребил алкохол или наркотици, когато инцидентът е станал в следствие на непредпазливост? Няма такива работи, бе. Присъди да тея са високи, по 20 години затворени, той ще помисли дали да взима наркотики, алкохол и това. А така като са ниски, и другото нещо, за МВР може ли да кажа нещо? Да, заповядайте. Ето, за МВР също са работа. От МВР поистича цялата корупция. Защото те правят глобите голями, а наказанията малки. Защо не обърнат обратното, за да няма корупция в МВР? Да направят глобите малки, а наказанията голями. А то точно обратното става. Да, всъщност има голяма логика корупция. В това. Моля? Казвам, че има голяма логика в това, което казвате. Има логика, защото ако глобите са малки, те няма да взимат пари от хората. Да. Примерно, нарушил си нещо, 20 лева е глобата, ти ще отиеш си я платиш, обаче наказанието да ти е примерно 2 години лишаване от право на управление на кола. Да кажем. Добре. А те какво правят? Всеки ден повишават глобите и така става в МВР корупцията. Това трябва да се промени в МВР. А те всеки ден си увеличават глобите и така има корупция в МВР. Това е което искам да кажа. Благодаря ви за обаждането. Следващият зрител. Последно. Здравейте. Здравейте. От София се обаждам. Значи аз съм съгласен с преди малко една госпожа се обади. Напълно съм съгласен с нея. Значи за не знам да им дават нали, там по 15, по 20 години. Не съм съдия, не съм адвокат, не съм прокурор. Не знам по колко години трябва да им дават. Но за мен е специално най-правилно е тия години, които ги излежават, да извършват тежък физически труд. Да работят, каквото и да е. Да ги да бачкат за държавата, където и да ги слагат, само да работят. Примерно по 16 часа да работят и това е. Само работа. Да, защото българските затвори малко отиват на курорт. Те отиват на почивка там за 2-3 години. Абсолютно. Те си лежат, внасят им ядене, пиене, цигарки, всичко, наркотици. Да. И вътре си правят кефа постоянно. Е, това е. Благодарим за обаждането. Ами, всъщност темата можем да оставим отворена и в един момент пак така или иначе да се надяваме не по лош повод да я повдигаме и да си говорим за това шофьорите, доколко трябва да бъдат наказвани и доколко наказанията се изпълняват. Всъщност това е по-важният въпрос. Благодарим ви, че прекарахте и днешният си следобед с нас. Бъдете с нас отново утре, точно в 3 по канал 3. Приятна вечер!